ни толкова деца? По стар обичай, в Голямо Белово орисват родените през изминалата година бебета. От колешният ритуал Къпънки се чества на 8 януари, който по стар стил е бабин ден или ден на родилната помощ. Бабите акушерки даряват родилите се през годината бебета и техните майки. Орисниците къпят децата във водите, за да растат здрави и засмени. На днешния ден ще почетем бабите и свекървите, които са помагали на младите майки да родят през изминалата 2018 година бебенца. Тази миналата година имаме 8 бебета, 5 от които са тука и сега след малко ще бъде пресъздаден самия обичай. При вас това е традиция, която всяка година се спазва. Виждаме, че има така доста хора се събирате тук край реката. Радва ли ви факт, че спазвате традициите? Да, и все повече млади хора и повече раждаемост има. Днес също чакаме едно бебенце да се роди наше в Пазарджик. Дано да е всичко благополучно. Добре сте ни дошли на бабин ден. Живи и здрави да сте, че не сте ни забравили, че ни уважавате празника и че има с какво да се похвалим. Тая година в селото имаме дечица с 7 родени. 3 момчета, 3 момичета и 4 момченца. Имаме едно младо семейство, което дойде да живее тук в Голямо Белово, купи си къща и си дойдоха заедно с бебето. Поканили сме си ги днеска, защото всеко младо семейство и детенце са скъпи за нас. А за днешния празник сме се приготвили така както е редно, с подаръци за бебета, с уважението към бабите. А ние сме баби до толкова, доколкото да организираме празника, да дадем тон на празника, да се усети, че е по-различен ден от другите. Снощи, да ви кажа, в социалната мрежа беше възникнал един спор. На коя дата е бабин ден? Едни пишат на 8 януари, други пишат на 21 януари. Нека да има ясно на хората, че в нашето село бабин ден е на 8 януари. Веднага след двата големи християнски празника. Не може да стане на 21 януари. Традицията си ни е традицията, ние си я спазваме и искаме да продължава така и за напред. А пък това, че тогава е ден на родилната помощ, ние ще празнуваме и с хората, които помагат за здравето и зараждането на дечицата. После нещо друго да се похвалим. Днеска чакаме точно на бабин ден още едно наше бебе в Голямо Белово. Да пожелаем на майката успех в раждането, да е живо и здраво детенцето и дай Боже до година да са тук при нас. Мразовитото време днес ще попречи ли да организирате ритуала? Видяхме, че реката е замръзнала. Нищо не ни пречи и нищо не плаши. Ние сме си балканджии и сме свикнали с суровите условия на времето, така че не ни е проблем. Ритуала ще си го спазим, така както е бил. Всяка година вино сме сгриели, приготвили сме се, така че само здраве да е, ритуала ще си го направим както е нужно. Атмосферата вече е много празнична. Започва празника от Йорданов ден къпанки с Иванов ден и вече от 12 часа насам имаме и къпане, имаме и настроение създадено. Създадено е сред бабите и младите и майките и традицията се спазва и ще продължава и за в бъдеще. Това радва ли ви? Виждаме, че всяка година идват млади хора на този празник. Много ни радва, че идват млади хора и всяка година си пожелаваме за другата година още повече бебета. И Бог каза амин. И тая година може да се похвалим с голяма раждаемост, с 7 бебета в Голямо Белово. Какво си пожелавате за новата година? За новата година си пожелаваме много здраве. Здраве на всички млади. Да им пожелаем повече деца да има, да съхраняват и пазят традициите, които са в Голямо Белово. Бабите приготвят ароматен здравец, с който закичват младите майки и ги наричат за здраве. Те напътстват младите булки как да се грижат за новородените. А на дясната ръчичка на бебето се връзва червено конче с златна паричка, за да го пази от уроки. Да си ми живо и здраво, чедо, да ни веселиш малък, да правиш пакости, бабите да ти се радват. Ми така, чедо, какво иначе? И как не може, баба, тъпавите пръсти да връжи. Така, живи и здраво детеце, мило на баба дъщичка. Ритуалът Къпанки, който всяка година се изпълнява в селото, започва първо от площада, където се събират младите майки и свекървите. Айде, булка, ела тук да ми поляеш. Как съм ти помагала да родиш, така да ми поляеш за Соня сега. Така, да си ми жива и здрава. Дай Боже, на година баба дойдеш, баба дете. Thank you.
Жива и здрава да си! Я гледай си кръвата ти лови кръпелкала. Работна уредна, да взимаш тертип от нея. Жива и здрава да си! Дай сега бабата на кичи, как си му е реда. Тук на главичката. Да ти е живо и здраво детенцето, да му се радваш, да е весел, да е усмихнат, да е работен като баба му. След ритуалното измиване на ръцете, с хоро всички заедно се отправят към река Яденица и, както повеляват традициите, следена вода от реката снахите поливат на своите свекърви. Всяка свекърва измива ръцете си, като снаха и подава сапун и кърпа, а всяка майка се дарува с подарък. Марта Генова се преселва в Голямо Белово заедно с цялото си семейство. Тя за първи път участва в ритуала Къпънки. Защо избрахте Голямо Белово? Ами въздуха е чист, съпруга ми е от Белово и така решихме в планината малко. Вие какво мислите за обичая, от който станахте част? Интересен е и е хубаво да се спазват българските традиции. Какво пожелавате на бабите? Да са живи и здрави и още дълги години да пеят и да играят. Десислава добре познава ритуала, защото се е включила в него и с първото си детенце. За втори път ми, преди 4 години пак за първи път бях тогава. Две дечица имате, как се казват? Голямото е Изабела, а малкото сега е Кристиян. Какво мислите вие за тази традиция? Ми хубава и дано да се запази в бъдеще. Се хубава традиция, традициите трябва да се пазят и да се спазват. За първи път ли участвате? Да, за първа година. Вашето детенце как се казва? Христина. Какво мислите вие за този обичай? Мисля, че е много хубаво и е добре, че се пазят традициите и се спазват и се показват на младото поколение. Какво искате да пожелаете на бабите, а и на останалите млади майки? Ами да са живи и здрави и все така да помагат на мамите и да се спазват все така традициите. Вие участвахте току-що в ритуала Къпънки. Какво мислите за тази традиция, която тук се спазва? Ами, страхотно е. Радвам се, че се спазват обичаите. Аз за първи път ми е за първа година и съм много щастлива от това на събитие. Как се казва вашето детенце? Ивайло се казва. На 6 месеца сега ще направи. Да са живи и здрави всички баби, които помагат. И децата ни. Веселбата продължава с народни песни и танци, както и с домашно приготвени от бабите погачи. Болна лежи и ме моли, докторе, да и купа се на отрова, а сърцето не ми дава, докторе. Любовта ми да я отрова. Руйно вино пиеше, стари пари броеше. Руйно вино пиеше, стари пари броеше. Стари пари броеше, стари пари грошове.